Здравейте! Според вас има ли нещо, с което арменците от България се отличават от другите диаспори по света? Моето лично мнение е, че има. Според мен всяка диаспора носи качествата и недостатъците и характеристиките на държавата и на нацията, в която се намира. И колкото повече поколенията растат, толкова повече качествата на нацията, която тя се намира, стават доминантни. Вашето мнение какво е? И според вас, кои са тези качества, кои са тези черти, които арменците от България имат и се отличават с останалите нации? Между другото, тук съм пред една от най-емблематичните сгради в Ереван, операта. За тези, които милеят за Ереван и не са били, или въобще искат да видят неща от действителността, аз съм тук. Точно около 8 часа се връщам от моята тренировка сутрин и се приготвям за работа. Хубав ден от мен и ще се чуем!